Нямам пари, за да ти дам. Аз не искам пари. Аз искам отговори. Какви? Искам да знам кой уби майка ми. Имаш 5 часа да намериш някакви улики и да ми кажеш кой, как и къде я е убил. Не знам. Трябва да разбереш. Имаш 5 часа. Не забравяй. Боже, къде ще намеря улика? Как? Къде да намеря? Много добре. Чудя се. Ще му се много безжално. Мразя го. Как тук? Я виж си, на този компютър мога да намеря информация за убийството. Виж колко бързо пиша. Никога не бях писал толкова бързо. Сега. Убийството за информацията на Мария Петкова. Убийство е през 20 септември. Но какво? Защо ме обвинява мен, че съм я убил? И защо иска да търся? Намери ли информация за майка ми? Да. Къде е? Искам да видя. Умряла през 20 септември. Не е вярно. Умря на 21 септември. Какво намери в интернет? Не. Не е вярно. Пак не си разбрал каквото трябва. Намери всичко, което трябваше мъртве. Защо да остава? Ти нищо не направи. Имаш все още 4 часа да разбереш какво става. Иначе си мъртъв. Господи, трябва да напиша всичко сега. Здраво работиш към това, което ти казах. Забравих си очилата тук. Това са моите очила. Вече са мои. Защото аз ги конфискувам. Искаш ли да се надраскам? Ти ме караш да убия преди 5 часа. Имаш 5, имаш още час и още 3 часа и половина. Займи се с работата. Добре. Май си написах всичко, което трябваше. Трябва да дадете документи в нотариус. Не. Той ще да напиша още. Да ги заберем. Документи. Влез! Добър ден, господине, кажете. Искам да ви дада Моля само затворете вратата, ако може. Не е нужно да ни чуват целият хотел. Искам да ви дам този документ. Добре, само моля, чакайте там на това. Моля, чакайте на... Футява седете. Така, сега да запишем някои документи. Добре. Наистина смятате, че това ви трябва? Да. Добре, сега ще подпечатам и ще може тези документи вече да ги ползвате.
за да може да се спасите от човека, който ви притеснява. Така, сега да ударим един печат. Вашето име, моля? Тук пише, че сте Димитър Петков, нали? Да. Шефът на Майнкрафт. Второто име? Димитър? Димитър Петков Майнкрафт. Седмовка. Сериозно? Да. Добре. Ето, аз съм шефа на Майнкрафт. Така, ще трябва да доставите 1000 лева. Фу! Виждам, че държите пари. Дайте ми 2 по 500, моля. Вече съм го подпечатал. Името ви е тук, подписа ви е тук. Ето, 2 по 500, благодаря ви. Само да ги събера тук. Това са моите пари. В касата. Така, сега изчакайте само да ви напиша. И аз нямам такава химикалка на морето. Изчакайте само да ви напиша една бележка. И вие ли имате като моята голяма радост? Да. Така, сега. Значи, влезли сте. Колко пари са внесли? Чакайте само да проверя. Така. Ага, добре, значи влезли сте 1000. Моля, станете на това. Моля, не ми влезите в личното пространство. Така, внесли сте 500 по 2. Така. Ще ви покажа какво пише, моля седнете. Много явно бързате, но разбирам ви, не мога. Така, 1000 лева. 1000 лева са внесени в банката. Сега, моля само 1000. За какво са тези пари, ако може да ми кажете? Да се купа някакви неща. В случая не... Аз не ви зададох правилно въпроса. За какво внасяте тези пари в банката? Искате депозит, което означава сега да вкарате тези 1000 лева и след това да можете да си взимате от тях малко по малко или пък да ги оставите 1000 и след 2 месеца да ги вземете 2000. Добре. Второто, нали? Да. Значи 1000, 2000 да взема. 2 месеца, 2000 лева. Така, печат. Още един печат. Подпис. И всичко най-добро, господине. Така, ето, заповядайте. Аз съм студент. Така, ето, това е бележката, че сте внесли тези пари. Ако искате номерът ми, ето този. Само да го запиша. 038-41-7799, банка Имперо. Името ми е Стоян Петров. Банка Имперо. Стоян Петров. Как се казвах? Забравихте си името, господин Димитър Петков Майнкрафт. О, Нещо сигурно сте си били замислили за друго. Ето така. Вземете, откъснете тук номера от това и готово. Чакай да пием малко кафенцече. Не съм, застанала съм тази сутрин 6 часа и още съм на работа. Така, моля, дайте ми това. Ето тук така, вземете си документите. Чакайте сега обаче. Знам, че тези пари са мои. знам, че са ваши, но първо трябва да ги проверя дали са истински. Така, чакайте тук само да отворим машинката ми. Това какво е? Така. Компютър ли? Не, моля ви се, това е нещо като компютър, само че е машина за преброяване на пари. Извън играта какво е, Ники Колев? Това ли филма, Николай? Не ми задавай въпроси, Ники Колев! Казвам, господин Стоян, какво е това? Извън играта, господин Стоян, какво е това? Но това е компютър, не го вкарвам като машина. Така, продължаваме. Добър актьор сте. Вижте как добре аз изимитирах, че се ядосвам, че вие ме питате какво е това, че е някаква игра, но
тук във филма, тук в тази банка няма никаква игра. Ето, проверяваме парите. Да, всички пари са тук, преброени са, всичко е както трябва. И така, следва продължение.